Добре, айде за тоя одриш дам колко. Трябва шестици ли беше взад? А? Шестици? Добре, да е това горния. Кой горни? Кой бе? Еми нали трябва да се кача бе? Кабел нали виси? А не го ли гледаш кабел къде виси? От най-горния трябва да виси кабел. Ама, Андре. А вие така си ли мислите тази работа? Пръх и земи. Сам, дам ли тази стълба дървета? Давай. Дай ли до къде кинам това? Да, да, сам. Може да се попри на ова спокойно. Ето тропчето. На местото на това, от тази страна, къде го гледаш? От към твоята страна, най-долни. Ето кофе е тук. Това е осмица. То не че има свети и снег, ама.